от Вида Моторспорт. Би го видяли? За сега Алфата го мина ли? Евгений Димов спечели битката в този момент. Спечели си позиция да върти бързи обиколки на чисто трасе. Реално Евгений Димов. Евгений Димов кара тази алфа, която миналата година кара неговия брат Яни Димов. Яни Димов стана шампион в Хикс-2 през сезон 2009, именно с този автомобил. Сега за първи път в състезание пилотирана от Евгений. И така, четвърто място за Пламен Цветанов. Евгений Димов е 10-ти на 4 секунди и 30 от Влади Василев. Евгений Димов мина на 9-та позиция пред Крумклумов. Минута 2 секунди 54. Под 4 секунди свали разликата между себе си и лидера в временното подреждане 2 серии преди края на официалната тренировка. В последна обиколка е Пламен Цветанов.